пич, аз съм написал. И здравейте, приятели! Днеска ще игра тази игра. Аз мисля, че съм записвал, не съм написал. Сега всичко виждате. Пропуснахте много яки работи, но просто аз не снимах. Аз бях виновен. Много съжалявам, но пропуснахте хубави работи. Тъй, да се върнем към сегашното, което имаме 3 лост и сега не е момента да направим поне драо. О, не хора! Лост! On fire! On fire, бе! We just in the sky. Хора, аз случай нямам джемове. Хора. Хора, нямам достатъчно. Така. Сега ми дадат видите, ще застрелям. Стига бе, хора! Защо? На главата пуска. Хора, тия реклами. Знаете ли какво? Имам интернет. Снимам, нали? Снимам. Снимам, добре. Добре, и как се слага? След малко ще игра Brawl Stars. Аз също ако имам време и Roblox. Но само ако имам време. Ако нямам... Хора, гледайте това. Гледайте. Къде е вратата? Карам се на вратата. Перфектно. Вижте. Къде я стрелях горе? Айде червен картон, я взимай тази доспа. Ами да дигнат крата им. I wait, just in the sky. Нищо, пак е добре. И това ще е последната игра в това. И почваме да играем Brawl Stars. И по-едно цяло на остава да пешата нормално. Цял ден правиш нещо. Нещо правиш. То е 10, аз съм 3,5. Хора, аз какво правя? Хора, аз карах гол далеч, страничо, лекно. И се едно хантра. Когато се ремонтират, за какво да го държат? Хора, в Германия. Врата. Кандулская, Амутависая. Това беше града, май. Не. Не, аз не защитя, аз не че града. Да, как я хвана в ръце, пич! Не. Бро, не съм знам. Ако баща, ако дядо ми и баха да гледа, и вучо ми даде да игра Fortnite, може да се опитам да снимам как игра. О май гад! Пусни да държи. О, не, това е много гадно. Може трябва да направиш перфектно. Точно вали тъч. Какво? Нищо не разбрах. Олимпийски шампион си, момче. Асу! Имаха силна представа. Дисциплината, частта метър бързо, Марко Кох. Разбира се, Флориан Велбрук. Техен много
състезател на 800 и на 1500. Той спечели медали. Тук говоря само за мъжката дивизия. Защо говориш с Жените дъщеря, също спечелиха злато. Аз съм плача. Германия. Прибавя златен олимпийски медал. Тук си струва да видим вечната листа. Генерал с 38 медала. О, в какво? Ще гледа за тема. И след това на Западна Германия още 3, 54. Плюс един медал на обединения германски отбор. По-старите любители на спорта. Живи ли сте хора? Изпуснах телефона, сега защо? 56-та, това е сестрата на новия шампион. Леони Мертенс, която участва в същата дисциплина. Днес не се класира на финала. В Мелбърн, в Рим и в Токио германците от двете страни на стената. Чак нямам търпение. О, да ми ли фикса. Днес кръчета няма да станат по-големи. Снап. Какво ще? Пилар. Пас. Не. Къде си хикс? Такъв. Той следва на Слушай, къде ти скъпа. Жени вече над 9 кг. отново втори. Дали всичко ще стане? Дали ще му даде, ако Не направя стига така? или... Ще пие сода да хвани нещо. Yes. Вечерта ни се пие сок или моля за яс. Колко не са никъде? Виждаш ли на 9 прави марафейт? Не, няма да го подкупиш татката. Вики, виж готов си. Tomorrow speckle in a continent and a seven. И така няма да се разпада. Или ела при мен. A bigger the smile. А, чакайте, какво става? Чакайте, пуснете го. Колко не е така? The South America. То да откриваем ти бол, много е този пол. Гледай снимки, било е бая. Гледай как се целува. Котали, точи, нека се. Ние дъгнат. Нали? Коки. Айде да се спираме, ако се наява. А пак ono вика, какво пък. Пак Нали вика. нямаш ли да ставаш? При мен. Не, мамо. Ти ще спиш само. О, добре. Тай. Германския флаг. Изабел Гозев. Колко след сега малко, че иска само, че ти гледам. Татко, салат. Мария Фернанда Коста. Четвърта от световния шампионат. Колко ли можеш да мире? Колко бе? Ще го скъсаш? Айде и седмица караме да... Една вечер без да се карат, какво ще стане? Дамски Помага ли на отбор. брата? Колко яко ще помага ли на баща си? Прави нещо, аз не видях. Где са ли? Колбоите са? Котали ли точи, нико се. Кария ли е. Свят. Те всяки са. Минаха мъжете. Жени ли беше? О, вратар съм, аз съм най-добър на врата. Аз искам съм врата. Снимам, виждаш ли, снимам. Тъй, тардан. Ако съм на врата, всеки един път ще защита. Ама не са! Там плащат да влязат ли бе? Да. Те са по дето гледат. Не. Защото колко спечелят? Не, Защото какво ще дай пари да не, влезе? ти казах, защото снимам. Не, ти казах, защото снимам. О, нека. Депа.
Тя реклама искам да ги сгорят. Не може. Защото ако кажеш кой са сами с колко, после казват другото. Айде бе, що не центрираш? Казвам съм с нещо. Там сега. Да питате тебе, кой с кого. Ти какво направиш? Аз не ще смятам, че ми важно. Що съм мокра, бе? Да има сцепление с водата. И как да има точно е в гърба им? Even het ook gedaan. По-бърз ли бе? Ари бе, по-бърз бъди! Върви! Ето. Коко! Правиш бе? А, не е интересно тенис на ко. До сега нищо не беше интересно, тъй че айде. Какво ние си гледаме? Аржентин! Италия, то не косе, да бе! Не хора, не! Стига бе! Вижте какво стана! Как може да се удари в градата, епи? Иди! Гледайте! Вижте какво е по градата, това взе, аз ще разема майдеритна. Чакайте, ще се опитам да има време за Brawl Stars, така че да чуме. Ще играем Brawl Stars. Една вечер без да се скара, тя да пробва. 400 метра свободност. Канадските щафети ще плували. Може ли да е? Съчетаното много тъчно програма. Oh yeah, come on baby. Мен не му виждайте, не ми харесва. Аре пич. Кой е първия, който падне? Канада! Ама се смиват за един половин час, който ще спът и се започва. Сами става, седна. Или се става 25 минути, става. Какво значи? Аз го убих, бе! Луди ли сте, бе? Аз го убих! Колко винаги го изчаквам, да се спи един час. И вчера викам, къде се бе да пикая, колко се спуща. Хайде, валя, всяка вечер, това така и просто пиката. Да вече винаги го чакам. Да отида да се... Сериозно ли ти подай си така подходи, мисля? Между другото не виждам на кое място съм. Още малко ще спът и няма... Човек, аз буквално го убих. Пуска си детското и включат и кълцов и веднага да заминка. Само спусна и секунди. Направим... десет ужас. Пич! Стига, бе! Стига, бе! Стига, ди, ще му скараш кракъли, какво искаш да направиш? Това е единствената възможна тактика за... Ами я ти казаха и Кукушката ще умре. Кукушката! Някой вечико! Умри! Човек, аз те убивам!
Убих та! Убих та! Ай, че ходих на живееш? Забива! Едва ли ще не опитвам. 800 метра свободен стил. Има такава песен. Без да губи ръкавицата, Ариано Тикос ще защити титлата и печели Чакай, айде да Не! Моя таблета, тръгваме. Ей сега. После да върнем се. Белецки, която бе втора преди 3 години, сега вече Айде, Иличка. Айде, това ще е цялото видео, защото ще тръгваме. А от мен, чао! Абонирайте се за канала ми, оставите лайкове, а от мен, чао! Другия жоб да не